Здравейте и добре дошли на всички зрители. Излязахме, взехме си кафенце, Оши. Виж каква хубава поставка имам. Днес, сега отивам да си подам документи за издаване на нова шофьорска книжка, понеже старата ми откраднаха. Така се случи, че замина старата книжка, сега ще изкараме нова. Казаха ми, че уж няма ме губят, защото като ти откраднат книжката, реално не е ти носиш вината, но и ти я носиш, да? Сега ще видим дали ще наложи някакви глоби и дали имаме глоби, защото отиваме в КАТ. Там ще ни излезе всичко, ако има. Това ще го разберем по-късно. Ние реално почти стигнахме. Надяваме се да не ни върнат за някакви документи. Изкарахме си уж каквото трябва. Сега ще видим. Колкото прочетох и разпитах, има два варианта за поръчкане на картата. Единият е за 30 дена, 25 лева, или за 50 лева за 3 дена. Въобще няма да си циганея да ще ги чекам 30 дена. Аз, когато си карах личната карта, пак е така, реших по-евтиното да такова, защото просто не бързах. И супер много чаках. Минаха 30 дена, бавиха ми други и на следващия месец за 3 дена си за 3 дена. Сега 25 лева къде не ги даваме. Днеска е адската жара. Много ми се ходи на басейн. Ще видим. Може и на басейн да отивам. Вчера бях в... който не се отвари, бе. Вчера бях в студентския парк. Откриват София Фест, музикален фестивал. Така че по-нататък след някой ден и там ще отивам. На сянка е добре, има и вятър. На жъгата не се живее вече, за шапка си. Реално сметка на кулата. Отдолу под кулата реално е КАТ София. Не сме точно за там. Включваме се. Така, подадахме си за нова шофьорска книжка. Нещата станаха бързо. Буквално за 5 минути попълнихме документи и всичко. И сега не знаем какво ще правим. Трябва да отидем до мола или до някъде
някой магазин. Да си подадем ясно. Да си купваме джапанки и банст, защото не успях. Ще решим къде. Най-вероятно Парадайс ще отидем да разгледаме. Може и до аутлетите на Спорт Депо, Спорт Вижън, Adidas. Ще прецениме сега на къде ще ходим. Включвам след малко. Не вижте, това е новата S-класа. Лично не ме кефи много. Да, нова кола е, но няма стойка като на истинската S-класа, за да стои тежко на пътя. Нищо общо нямат сегашните Мерцедеси са старите. Нищо. Но сега не мога да си останем с старите коли. Просто търсиме нещо по-новичко, от което мога да си го позволиме все пак, защото тази S-класна не мога да си го позволим. Нормален човек не мога да си го позволи. Виж, още една. После в България трябва пак с малък двигател по-ефтин е. Но колко да е по-ефтин, пак е бая пари. Ние не можем да си позволим 10 годишна кола, какво става за чисто нова. И не, реално колите не са скъпи. Просто българския народ взема малки заплати. И здравейте отново. Намираме се в студентския парк да разходиме кучето, който не го знае. Това е Ахил. Ахил той подела. Дойдохме насам да се разходиме, да мога да разходя и да потренираме на лостове. Най-вероятно тренировката няма да я снимам. Просто е едно и също. Кофи набирания, коремни преси, други упражнения за корем няма смисъл. Сега забравихме да си вземем вода. Тук има още големи мечки. Ето го колелото. Чакайте да се завъртиме. Кучето се оплита. Каретите. Дай напред, Ахил. Това какво е това? Тук който не слуша го заключват. Ето и клетките. А става ли за възрастни? Трябва и домати да се замеряме. Тук ще се правим футболисти. Десните много. Не е много.
въртележка, надяваме се да е бързо. Ето безплатни колела. Колелата като награда ли ще са? Да. Какво трябва да правим за колело? Сега още не е отворено, брат. Да бе, ясно. А иначе? Не играеш, брат. Чидеш. Ще минеме. Кокаиновата мечка. Пуканки, скрежини. Тук е храната. Че е пълно с хора. Още не е отворено. Ето едно черно повече. Ей, Ахиле! Здрасти! Ето тук имаме Коста кафе. Ще видим какво ще пе. Кафе най-вероятно ще има. Никаква идея. Маси. Само не знам къде е сцената. Защото трябва да има и сцена вече. Висящи ягодки навсякъде. Оп, то тук не се минава. Заградили се ни. Все още всичко е затворено. Вероятно за бокуци. Там имаме скари. Още много маси. Тук имаме пак масички такива дървени. Хайнкен. Си легнаме тук пиваме. И да препиваме с Хайнкен. Зона батути. Още не са готови. Доста голяма, най-вероятно ще яко. После ще мина да си взема една скрежина най-вероятно, ако е готова, защото много жега. Ние отивахме на басейн, затова ще се потиме тук Ninja Grill. Тук имаме чешмички за миене, я видим дали работят вече. Тискаме тук с крак и тече. Не се пие. Питахме момчето. Тук трябва да е сцената. В момента е закрита. Е това се дига. Да, е това е сцената. Е това се дига нагоре. Това плътнище е това. Се дигна нагоре и реално тук ще се пее. Супер яко, се напомних хора. Значи сме
От 12 до 15 сме тук. Всяка вечер има концерти от 8:30 и през деня от 10 до 8:30 ще има различни забавления и игри. Лостовете там. Сега отиваме да тренираме. Това е от нас. Тук завършваме влога. Потренирахме, минахме, пинахме вода, разходихме кучето. Стъмва се. Сега ще видим дали ще се ходи на някъде после. Но няма да снимам. Някъде има заря, но не я виждаме. Това фестивал, дето е в парка, още не е отворен. Утре го отварят. Но вече са отворени тия сергиите. Ще видим. Утре със сигурност ще минем оттам. И ще видим какво ще правим. Ще пробваме някакви работи. Така. Това ще е от мен. И мисля да изключвам влога. Прибираме се. Се видим в следващия влог. Живи и здрави. Чао, чао.